Today we will discuss mantra three of the Sri Isopanishad. Днес ще дискутираме мантра 3 от Шри Шупанишад. The main theme in the purport of Srila Prabhupada is how modern civilization is so healing. И основната тема, която Шрила Прабхупада ще дискутира, как модерната цивилизация убива душата. Invocation, we have heard what is the principle. Everything, the absolute is complete, and everything coming from the complete is perfect and complete. В обращението на Шри Шупанишад чухме принципа как всичко, което всичко излиза от Върховния, произлиза от Върховния и всичко е цялостно. In verse 1 we have learned about the Isavasya principle, everything belongs to Ishvara, the Supreme Lord. И в текст номер 1 разбрахме, научихме за Шри Ишавасия принципа, че всичко принадлежи на Върховния Бог. So then, if we live in harmony with that principle, we will get happiness and many benefits. И живеейки в хармония с този принцип, ние ще получим много ползи, като например да се приберем и да живеем в духовния свят. But today we discuss if we live in this harmony with this principle. Но днес ще обсъдим какво става, ако не живеем в хармония с този принцип. So I'll read the mantra in Sanskrit and the translation in English, and then we will hear the translation in Bulgarian. Ще прочетем мантрата на санскрит и превода на английски, след това ще прочетем превода на мантрата и пояснението на български. And we will hear the three-page purport. И ще чуем това пояснение в Шрила Прабхупада, което е три страница. Asoya nama te loka andena tamasa vita tam stipritya bigat shanti yeke satma ano janaha. The killer of the soul, however he may be, must enter into the planets known as the worlds of the faithless, full of darkness and ignorance. Убиецът на душата, който и да е той, трябва да отиде на планетите известни като светове на безверието, потънали в мрак и невежество. Пояснение. Човешкият живот, за разлика от животинския, има много големи отговорности. Личностите, осъзнаващи тези отговорности и работещи в такъв дух, се наричат сури, божествени, а тези, които ги пренебрегват или не знаят за тях, се наричат
асури, демонични. Човешките същества от цялата вселена принадлежат към единия или другия вид. В Ригведа се казва, че сурите винаги се стремят към лотосовите нозе на върховния бог и действат по съответния начин. Пътищата им са озарени като пътя на слънцето. Интелигентните човешки същества не трябва да забравят дори за миг, че са получили този вид тяло след милиони години в различни форми на живот от еволюционния цикъл. Понякога сравняват материалния свят с океан, а човешкото тяло с здрав кораб построен, за да прекоси океана. Ведическите писания, ачарите, святите учители са опитният капитан, а възможностите на човешкото тяло са благоприятни ветрове, които помагат на кораба да се движи плавно към желаната цел. Ако въпреки всички тези преимущества, човек не използва живота си в максимална степен, за да постигне себепознание, то е асура и трябва да бъде смятан за атмахана, убиец на душата. Убийците на душата са обречени да пропадат до най-тъмните области на невежеството и дълго да страдат там. Шири и Шупанишат ни предупреждават съвсем недвусмислено. Жизнените нужди на свинете, кучетата, камилите, магаретата и прочее са не по-маловажни от нашите, но животните ги удовлетворяват при ужасни условия, докато човешките същества са получили от природните закони всичко необходимо за удобното съществуване, защото човешката форма на живот има по-голяма стойност от животинската. Защо човекът живее по-добре от свинете и от другите животни? Защо високопоставеният служител разполага всички условия на приятен живот, а обикновеният човек е лишен от това? Защото високопоставеният служител трябва да изпълнява задължения от по-висш порядък. По същия начин човешките същества имат по-висши задължения от животните, чиято единствена работа е да напълнят гладните си стомаси. Съвременната душегубна цивилизация само е увеличила проблемите на празните стомаси. Когато се обърнем към някое излъскано животно, човек от съвременна цивилизация и го помолим да се занимае със себепознание, той ще каже, че иска да работи, за да задоволи стомаха си и че гладният не се нуждае от себепознание. Но природните закони са жестоки, въпреки неговото отричане на себепознанието и голямото му желание да работи за стомаха си. Той е постоянно изправен пред заплахата от безработица. Тази човешка форма на живот сме получили не за да работим като магарите, свине и кучета, а за да постигнем висшето съвършенство в живота. Ако не се погрижим да осъзнаем себе си, природните закони ще ни заставят да работим без отдих, дори и да не искаме. Тази епоха човешките същества са принудени да работят непосилно като магарите и биволи, които теглят каруци. Тази мантра на Шри Шупанишат се говори за някои от местата, където асурите биват изпращани да работят. Ако не изпълни дълга си на човешко същество, човек ще трябва да отиде на планетите, наречени асурия, за да се роди в нища форма на живот и да работи несвясно в мрак и невежество. Бхагавад Гита 6.41.43 се казва, че хората, които са започнали без да довършат процеса на себепознанието, но са положили искрени усилия за да осъществят връзката си с Бога, получават възможността да се родят семейство на Шучи или Шримат. Шучи означава духовно извисен брамана, а Шримат означава вайша, представител на търговското съсловие. Тоест, на неуспелите да постигнат себепознание се предоставя нова по-добра възможност в следващия живот заради искрените усилия и настоящия. Щом като даже те биха се родили уважавани благородни семейства, представете си положението на постигналите пълен успех. Дори само опита да се разбере Бога осигурява раждане в богато или благородно семейство. Но тези, които не правят дори опит, искат да останат покрити от илюзията, заклетите материалисти, пристрастени към материално наслаждение, пропадат до най-мрачните владения на ада, както потвърждава цялата ведическа литература. Понякога такива асури демонстрират религиозни занимания, но крайната ми цел е материално благополучие. Бхагавад Гита 16.17.18 ги осъжда, наричайки ги Атма Самбам Вита. Хора, които са считани за велики, поради заблуда и са получили власт благодарение на материалното си богатство и гласовете на невежеството. Такива асури са далеч от себепознанието и разбирането за Ишавася, всичко като собственост на Бога. Те ще пропадат на най-мрачните владения. Заключението е, че като човешките същества, ние сме предопределени не само да решаваме икономически проблеми в една несигурна среда,
но и да разрешим проблемите на материалния живот, в който се намираме по законите на природата. So, can we have the next slide? This is the overview of the purpose that we just heard. Това е обобщение на стиха, който току-що чухме. The first paragraph is about who is a demon. Първият параграф, Шрила Прабхупада обяснява кой е демон. Then the second is who is a soul killer, an atmaha. Кой е убиецът на душата? Paragraph 3 to 6, liberate the soul, don't kill it. И параграф 3 до 6, освободи душата, не убивай. So if we don't use higher facilities of human form, then we have to live worse than animals in this life and go to the to hell in the next. Ако не използваме по-висшите условия на човешката форма на живот, тогава ние ще живеем по-зле и от животните в този живот и ще отидем на адските планети в следващия. Paragraph 4. Even failure in liberating the soul brings glorious results, what then to speak of success? Дори и неуспех в процеса на освободените души носи велики резултати. Какво да говорим за успех? Шрила Прабхупада compares modern politicians as demons. И Шрила Прабхупада сравнява модерните политици с демони. In the last paragraph, solve all problems forever. И последния параграф, да решим всичките си проблеми за винаги. So the main message here, liberate the soul, don't kill the soul. Основното послание тук е освободи душата, не я убивай. Who is a demon? Кой е демон? That demon is described in Bhagavad Gita. Демонът е обяснен в Бхагавад Гита. How does a demon think? Как един демон мисли? So much wealth do I have today. Той мисли, толкова много богатство имам днес. And I will gain more according to my schemes. И аз ще натрупам още заради моите способности. So much is mine now. Толкова много неща вече притежавам. And it will increase in the future more and more. И това ще се увеличи в бъдещето. Още и още. He is my enemy and I've killed him. Той е мой враг и аз ще го убия. And my other enemies will also be killed. И другите врагове също ще бъдат убити. I'm the lord of everything. Аз съм повелителят на всичко. I'm the enjoyer. I'm perfect, powerful and happy. Аз съм наслаждаващ, аз съм съвършен. I'm the richest man. Аз съм най-богатият. Surrounded by aristocratic relatives. И имам роднини, които са аристократи. There is none so powerful and happy as I am. Няма толкова, няма никой по-богат и щастлив, колкото мен. I shall perform sacrifices. И аз ще изпълнявам жертвени предписания. I shall give some charity. Ще оставя някакво дарение. And those I shall rejoice. И по този начин аз ще си rejoice. Rejoice is relish to get pleasure from. Mm-hmm. И това ще ми донесе още повече богатство и щастие. In this way, such persons are deluded by ignorance. По този начин тези личности те са объркани от илюзията. Yes. Yeah. So that Srila Prabhupada explains that an asura is one with demoniac. И Шрила Прабхупад обяснява, че асура това е демоничната личност. But, so you have a science called etymology. It studies the origin of words. И имаме тази наука етимология, която изучава произхода на думите. Yes. It studies the meaning of the word and how the meaning has been constructed. И тя изучава значението на думата и как то е било съставено. Like you have the word lexicographer. Например, думата е лексикограф. Grapher means to write. И тази част от думата граф значи да пишем.
Lexical means dictionary. Лексико значи речник. So a lexicographer is a person who makes a dictionary. И лексикографер е човек, който съставя речници. So in some cases the etymological meaning may be historically precise. May not be historically precise. От една гледна точка, може етимологията на една дума да не е исторически точна, but rather semantically precise. Но по-скоро семантично правилна. So, it may not be exactly what the word, it may not be exactly the way the words have been formed in the history. Може да не е така, че думите да са това, което са били оформени в историята. But from the meaning point of view, they are illustrating the meaning very well. Но от гледна точка на значение, те много добре представят това значение. So, the word asura. И думата, примерно, асура. Asura means to breathe. Асура означава да дишам, дишам. Asu means breathe, to breathe. Асу означава да вдишвам, да дишам. And ra means to enjoy. Ра означава да се наслаждавам. We find this word round, ra, also in Ramanta, Ramanticha, from 10.9 in Bhagavad Gita. И в стих 10.9 Bhagavad Gita също намираме тази дума, Ramanticha, да се наслаждавам. So, we know Hatasun Agatasun Sa from the verse 2.11 in Bhagavad Gita. От стих 2.11 също знаем други санскритски думи. So, gata asun. There have also asun, breathing. Там има тази дума gata asun, което означава дишане. Gata asun or agata asun. So, means one whose life air has gone away. Or one whose life air is not gone away. Life of the... Гатаасун или Агатаасун, този, който жизненият дъх е все още там, или този, който ще напусне, жизненият дъх ще го напусне или ще умре. A wise person does not lament for either situations. Защо така конкретната личност тя не скърби за двете ситуации? So, asu means life air. Асу означава жизнен дъх. Ra means to enjoy. Ra означава да се наслаждава. Asura means one who enjoys the life air. И Asura означава този, който се наслаждава на жизнения дъх. The life air is in the body. И този жизнен дъх, той се намира в тялото. So it means one who wants to enjoy the body. Това означава този, който иска да се наслаждава на тялото. So one who wants to enjoy the body in sensual ways is an asura. Или този, който иска да се наслаждава на тялото от сетивна гледна точка, се нарича асура. That, and most people may go to that category. И най-вероятно повечето хора попадат в тази категория. If you ask the people in the streets, what's the goal of life? Ако попитате хората на улицата, каква е целта на живота? Enjoy, you live only once. И те ще отговорят, наслаждай се, само веднъж се живее. Who knows, who says you are only living once? Кой казва, че живееш само веднъж? That's quite a speculation. Това е доста голяма спекулация. Asuras think at the time of death everything is finished. И асурите, мисля, в мига на смъртта всичко приключва. Professor Popovsky said to Srila Prabhupada that Swamiji at the time of death everything is finished. Професор Попovsky казал Шрила Прабхупад, Свамиджи, мига на смъртта всичко приключва. Professor Popovsky was specialized in the Vedic literature. Професор Попovsky бил специализирал в ведическото знание. That was his conclusion. И това било неговото заключение. Srila Prabhupada in the purport mentions. И в стих в пояснението Шрила Прабхупад споменава. Those who are cognizant of the responsibilities of human life.
тези, които са отговорни, те, които са осъзнати за отговорността на човешкия живот. What's the responsibility of human life? И каква е отговорността на човешкия живот? To liberate the soul. Да освободим душата. And those who know that and who work in that spirit, they are called as they are called suras, godly persons. Тези, които знаят за това и действат по този начин, те се наричат сури или божествени същества. Those who are neglectful of these responsibilities and who don't know them, who have no information about them, are called asuras, demons. Тези, които пренебрегват този принцип или не знаят за него, са наречени асури или демони. So the sura is just the opposite of the asura. И както виждаме, сура е противоположното на асура. But asura is not just the species. The species with horns and a long black tail. Но асурите не са определен вид същества, такива демонични, с рога и опашки. No, they have a certain mentality. Тук се отнася до определен вид менталитет. That, in chapter 16 of Bhagavad Gita, which I just read, Krishna gives the whole publicity of the asuras. И в глава 16 на Bhagavad Gita, която преди малко прочетохме, Шрила Прабхупада дава публичност на този вид менталитет на асурите. Да, да. So we see that the rakshasas in rakshasas, the man eaters, rakshasas are man eaters, but they have mystic powers. They can take any form they want. И примерно знаем за този вид ракшасите, които са човекояци, но те имат мистични сили и могат да приемат каквато искат форма. Terrible forms. Те имат ужасяващи форми. But in the Mahabharat, you have battles. The battle of Kurukshetra, for example, is a battle between human beings. Но при Махабарата има битката на Курукшетра, която е между различни човешки същества. And there are rakshasas at both sides. И от двете страни на битката, двете армии, има ракшаси. In the Mahabharata, Duryodhana is a demon. В Махабарата Дурьодана е демон. Demon means refers to a mentality. Демон се отнася до такъв вид менталитет. Who is a demon? Кой е демон? Yeah. All of us have some of this demonic mentality in us. И всеки от нас има в себе си такъв вид демоничен менталитет. If we become overwhelmed by that mentality, then we become demons. Ако този вид менталитет ни преобладава в нас, тогава ние ще станем демони. Demons go to the lower planetary systems. There are other places where the demons go. И демоните, те отидат на по-нисшите планетарни системи. The fifth country is described as sub-planetary systems. И в Шримад Бхагаватам пета песен се обяснява долната част на планетарните системи в нашата Вселена. It's more opulent than in the heavenly planet. И дори на външен вид е, така, има повече разкош и богатство от райските планети. The residents are demons, but they are descendants of serpents. Жителите там са демони, но те са наследници на такъв вид змии подобни. There's no sunlight. Няма слънце. The light comes from jewels on their head and so on. Светлината там идва от различни диаманти, които те носят на шлемове. Yeah, you can easily experience that also in Bulgaria. Може много лесно да изживеете и да видите това в България. You go to Burgas on a Saturday evening and you enter a disco bar. Отидете в Бургас, сълта вечер, влизате в диско клуб. No light. Няма светлина. Quite dark. And a lot of enjoyment. И доста наслаждение. But who is Atmaha? Кой е Атмаха? Yeah, that we explained. Mm-hmm.
Anyway, that's a little technical here. You have different meanings. But we should not go too deep in that. Тук имаме един технически аспект с различни термини, но няма да навлизаме в дълбочина. The soul heals life is described in 11:20:17. Истинският живот на душата е обяснен в Шримад Бхагаватам 11:20:17. The human body which can avert all benefit in life. Човешкото тяло, което може да получи всички ползи на живота, is automatically obtained by the laws of nature. То автоматично се може да се получи от природните закони. Although it is a very rare achievement. Въпреки че това е много човешката форма на живота е много рядко да се постигне. This human body can be compared to a perfectly constructed boat. И тази човешка форма може да се сравни с съвършено устроена кораб или лодка. Having the spiritual master as the captain and the instructions of the personality of Godhead as favorable winds. И духовният учител играе ролята на капитан, а благоприятните обстоятелства са попътните ветрове. So these favorable winds impel it on its course, guide it on its course. И тези попътни ветрове ни насочват към целта. Considering all these advantages, ако считаме всички тези преимущества, a human being who does not utilize his human life to cause the ocean of material existence, човешкото същество, което не се възползва от тази възможност да прекоси океана на материално съществуване, must be considered the killer of his own soul on Atmaha. Трябва да бъде считан за убиец на собствената си душа или Атмаха. Here in the world you have Атмахана, also Атмаха is there. В мантра номер 3 също имаме този санскритски термин Атмахана. Bhagavad-gita 2.17 explains how we can perceive the soul in the body. Bhagavad-gita 2.17 обяснява как може да възприемем душата в тялото. Avinastu tat piti yena sarvam idam tatam vinasam apyasya syan nakachit kaptamarasi. That which ever pervades the entire body you should known as indestructible. Трябва да знаеш, че това, което се разпростира в цялото тяло, то е неразрушимо. No one is able to destroy the imperishable soul. Никой не може да унищожи душата, която е вечна. So Krishna explains to Arjuna, yes, you think you are going to kill Bhishma Dev, but you cannot kill him. И Кришна обяснява на Арджуна, ти си мислиш, че можеш да убиеш Бишма Дева, но всъщност не можеш да го направиш. Because the soul can never be killed. Защото душата никога не може да бъде убита. That, and if you kill his body, и ако убиеш тялото, that's Бишма Дева has a very, very old body. 140 years he was or something. Бишма Дева има доста... Тялото му е на така... голяма възраст, 140 години. It's very troublesome. И това създава доста проблеми. You get older. Когато остаряваш, and gradually things happens in the body. Постепенно почва да се случват някакви неща в тялото. My father was 60 years old, someone asked him, how are you? Баща ми беше на 60 години, някой го попита, как си?
He said, fine, yes, I have a few diseases, but nothing is serious enough to die from. И той каза, добре съм, имам някакво заболяване, но не чак толкова сериозно, че да ме застрашават живота. So Bhishma Dev was 140 years old, a very old body. И Бишма Дев бил на 140 години, доста възрастно тяло. So Krishna says to Arjuna, if you kill his body, it gets a new one. И Кришна каза на Арджуна, ако убиеш тялото му, той ще получи ново. The old body is so troublesome, it gets a new one. И възрастните тела създават толкова много проблеми, а той ще получи ново. So Lord Krishna, he says further in the 16th chapter of Bhagavad-gita in relation to the demons. Бог Кришна обяснява още в 16-та глава от Бхагавад-гита във връзка с демоните. Трипитам нарекасидам тварам наштам атманам кама кода тудалобас Тасма Иван Траянтраят. There are three gates leading to this hell, lust, anger and greed. Има три основни порти или пътя, които водят към ада. И това е поход, гняв и алчност. Every sane man should give this up, this lust, anger and greed. Всеки човек трябва да се откаже от тази поход, гняв и алчност. It leads to the degradation of the soul. Това води до деградиране на душата. These three gates destroy the soul. Тези три порти, те разрушават душата. The soul, it does not kill the soul. Не е така, че душата може да бъде убита. But it, we forget our identity as a soul and thus by killing it. Но това, което се случва, че ние напълно забравяме нашата духовна идентичност и това може да се сравни с убийство на душата. It's spiritual amnesia. Това е духовна амнезия. И помня един предан ми разказва как някакъв човек напълно изгубил паметта си. And he was loitering the street as a homeless for many weeks. И той се скитал из улиците като бездомник за определени седмици. And the police was searching him because the family alarmed that he did not come back. И полицията го търсила, защото семейството било алармирало за това нещо, че го няма и те го търсили. So then one day a friend of him came passed by and saw him and said, "Oh, John!" И един ден един негов приятел го срещна на улицата и му казва, "Ей, Джон, здравей!" And he brought him to home. И той го закарал в дома му. That's preaching. Това е проповядване. That's preaching. Explaining people, you are not his body, you are a spirit soul, and your home is a spiritual home. И това е проповядване да обясняваме на хората. Вие не сте тези тела, вие сте души и елате обратно в духовния свят. Of course, Krishna is not saying that it destroys the soul in a non-literal sense. И разбира се, Кришна ни казва буквално за разрушаването, убийството на душата. Killing the soul means killing the spiritual consciousness or awareness, spiritual awareness of the soul. Терминът убиване на душата се използва под формата на това, че се убива духовния менталитет, духовното съзнание. Lust kills the spiritual consciousness of the soul. Похотта убива духовното осъзнаване, разбиране на душата. So the word Atma is here figuratively used, not literally. И тук думата Атмаха е фигуративно използвана, не буквално. Yes. You have this direct and this indirect meanings in the scriptures. Имаме директни и индиректни обяснения и термини в шастра, в писанието. Yes.
So we discussed this verse from 11th canto also, Krishna instructing Buddha that that human life must be used to cross material existence, otherwise one is a killer of the soul. Ние обсъдихме и този стих в 11-та песен, където Кришна обяснява на Удава и сравнява човешкия живот с една лодка, която трябва да бъде използвана, за да прекоси материално съществуване и да не сме убийци на душата. Liberate the soul, don't kill it. И имаме това послание да освободим душата, да не я убиваме. If we live materially, it's also for iron mind. We do not allow the soul to develop spiritually. Ако живеем материално, тогава живеем себично и не даваме възможност да освободим душата. It's worse than animals. Това е по-лошо и от животинския живот. What does it mean? Какво означава? That I remember that anyway, someone said to me in the past who was quite disturbed. Някой, който бил доста притеснен, ми каза нещо в миналото. I rather be an animal. Because animals, they don't suffer heartbreaks and divorce. По-добре да бъдем животни, защото те животните ни изпитват такива сърцераздирателни раздели, разводи и така нататък. Someone asked Gandhi, what do you think of the British civilization? What do you think of the British civilization? Someone asked Mahatma Gandhi. Някой попитал Махатма Ганди, какво мислиш за британската цивилизация? And Gandhi replied, it's a good idea. И Ганди казал, това е добра идея. So he didn't estimate the British civilization very highly. Тоест, той не оценил много с висока оценка британската цивилизация. We have made a lot of circles scientific advancement. Ние може да правим доста от така наречените научни постижения. It has changed the form, but not the purpose of the activities. То променя формата, но не е целта на дейностите. Yeah. So we are that animals may get their food from a garbage pile of refuse. И животните, те могат да си осигурят прехраната от някакво сметище, примерно, или където се изхвърля храната. Human beings may eat processed foods from the deep freezer or whatever. И, примерно, човешки същества, те пък могат да се хранят с така обработена храна, например, дълбоко замразена от фризер. Animals may meet in the street. In the middle of the street. Животните, примерно, те може се съвкупляват насред улицата. Where human beings can cultivate erotic fantasies and Човешките същества могат пък да минат през такива еротични фантазии. They have the internet. Има интернет. Internet is a favorite use of internet is to look at sex things and so on. Едно от най-честата употреба на интернет е свързана с гледане на такива сексуални неща. It kills the soul. Това убива душата. Technology is used to change the form, not the purpose. И технологията се използва за да промени формата, но не и целта. That we may have very high class cell phones now. Може да имаме доста развити мобилни телефони. That
But if we continue doing the same thing as animals, we will not cause the illusion of material suffering. Но ако продължаваме да вършим същите дейности като животните, тогава няма да имаме възможност да прекусим материално съществуване. Therefore, the modern civilization is soul killing. Затова и модерната цивилизация, тя е убиец на душата. So, Atma refers to soul killing. To soul-killing individual. Атмаха се отнася до убиване на индивидуалната душа. But now we have made progress. Но сега ние прогресираме. We have a soul-killing civilization. Вече имаме убиец на душите на цяла цивилизация. Humans suffer more than animals. В момента човешките същества страдат повече от животните. The animals do not die of starvation because of artificial shortages created by others of their own species. Например, животните, те не страдат от недостиг на храна, която е изкуствено създадена от други себе подобни от същия вид. All animals do not suffer from insomnia. Те не страдат от инсомния. Do not suffer heartbreaks. Те не, не преживяват сърдечни, сърдечни удари, такива всъщност it's heartbreaks like divorces in this term. Yeah, heartbreaks, because relation breaks, okay. Other relation. Не, не страдат раздяли. Yeah, humans suffer more than animals. Човешките същества страдат доста повече от животните. There are surveys for reasons why is there scarcity in food in certain places. Има проучване защо има недостиг на храна в определени региони. Political reasons. Политически причини. That is, Srila Prabhupada tells whole story in India. Srila Prabhupada в Индия разказва цяла история в тази връзка. During the Second World War. По време на Втората световна война. The British raised the price of rice up to 100 times the price. Британците вдигнали цената на риза 100 пъти. And what was the strategy? Каква била стратегията? That then many men would join the army. Just to get food. Идеята е била много от мъжете да се присъединят към армията, за да набавят храна. But despite all technology, and I think you can confirm that we are not eating as good as the animals do. И въпреки цялата тази технология и прогрес, ние не се храним толкова добре, колкото животните. We are afraid of other human beings there. Many times worse than animals. Доста повече се страхуваме от други човешки същества, отколкото животните се страхуват. You know, any animal who has to do a course in stress management? Да сте чували за животно, което трябва да мине такъв курс за, за как да контролираме стреса? Many suffer so much from stress. Толкова хора страдат от стрес. And then they take shelter into addictions. И затова са принудени да приемат подслон в различни различни неща, като да се пристрастят към различни неща. Did you ever see an animal smoking? Виждали сте някакво животно да пуши? No, only humans have that addiction. Само хората имат това пристрастяване. Animals do not commit suicide. Животните не се самоубиват. Every year 1 million humans commit suicide. Всяка година 1 милион човешки същества се самоубиват. More people are killing themselves than those who are killed by others. Повече хора се самоубиват, отколкото други убиват други. There's really something wrong with this civilization. Очевидно нещо не е наред с тази цивилизация. Да. If you have the because the which species is disturbing the ecology the most?
кое същество, кой биологичен вид най-много притеснява цялата екологична система? Human beings. Това са човешките същества. Global warming and so on. Глобално затопляне и други. If the human being would extinct, you take him out, the ecology will quickly recover. Махнем ли човешките същества от цялата тази екосистема и тя много бързо ще се възстанови. The reason is we are using the higher for the lower. Причината е, че използваме най-висшето с най-нишна цел. We are spiritual beings and we are going to exploit matter. Ние сме духовни същества, а това, което правим, че експлоатираме материята. Srila Prabhupada writes in the purport, there are swine, dogs, camels, asses, etc. Srila Prabhupada пише в стиха, има различни свине, магарета, камили, whose economic necessities are just as important to them as ours are to us. И тяхното икономическо поддържане е толкова важно за тях, колкото и нашето за нас. But the economic problems of these animals, но икономическите проблеми на тези животни are solved only under nasty and unpleasant conditions. И те се удовлетворяват чрез тези отвратителни и ниши условия. For an animal, its food can become a graveyard. Гробище. Yeah. Да, нещо, което примерно се намира на гробищата, може да стане храна за животните. Because there is danger at that every moment. I'm eating and someone may, another animal may attack me. Тоест, мястото, където се хранят, може да стане място за тяхната смърт, защото докато се хранят, някой друго животно може да ги нападне. The high responsibility of the human being is inquiring. И по-висшата отговорност на човешките същества е да правят запитване. Human minds, it is the Vedanta Sutra said, Atato Brahma Jihnas. Now you have the human form of life. Now it's the time to inquire about Brahman. Atato Brahma Jihnasa, се казва в Vedanta Sutra. И това значи, сега сте в тази човешка форма на живот и вие трябва да задавате въпроси за човешкото съществуване, за по-висшия начин на живот. There are so many human beings who are suffering from obesity and fatness. Толкова много човешки същества, те страдат от наднормено тегло. That even children. Дори деца. That so much suffering comes from trying to use this body for animalistic pleasures. И това страдание идва, когато ние се изпитваме да използваме това тяло за животински цели. Because of eating too much, you have to go to the doctor. Ако се храним повече отколкото ни е необходимо, и в един момент се налага да отидем до доктор. Many diseases comes from engagement in simple activities. Повечето от заболяванията идват, когато ние се ангажираме в различни греховни дейности. Yeah. The mentality that human life is meant for sexual pleasure is a deficiency of intelligence. Менталитета, че хората трябва да се ангажират в сексуални взаимоотношения, това е дефицит на интелигентност, липса на интелигентност. So I repeat that nature is it's normally in perfect balance. По принцип природата е в съвършен баланс. Every species contributes to the ecology. Всеки вид той допринася за цялостната екологична система. Yeah, the extinction of certain insects will cause a lot of problems. Ако определени насекоми изчезнат, това ще създаде много проблеми. It causes imbalance in ecology. И се случва дисбаланс в екологията. So why is the contribution of humans to the ecology so destructive? И защо допринасянето в скоби на хората е толкова разрушително? We need to contribute to the environment by living in harmony. Ние трябва да допринесем
за, към, допринесем за природата, ако живеем в хармонията с нея. And that can be done by using the human body for making spiritual advancement. И това може да се случи, ако използваме човешкото тяло за духовен напредък. And not by trying to exploit the environment for sense enjoyment. А не да експлоатираме околната среда за сетивно наслаждение. We have the choice. Back to Godhead or back to Doghead. Имаме избора обратно при Бог или обратно при кучето. Това е игра на думи в английски. So it's in Bhagavad Gita. Krishna said, even a little advancement on this path will protect you against the great dangers. Бхагавад Гита Кришна казва, дори малкият напредък по този път ще те предпази от най-големи вреди. It will never go in vain. И това няма да е напразно. That, so, in the purport that we have read, Srila Prabhupada writes, in the Bhagavad Gita 6.41.43, it is stated that a man who enters upon the path of self-realization but does not complete the process despite having sincerely tried to realize his relationship with God is given a chance to appear in the Chuchi or Shimat. By simply attempting to realize God, one is guaranteed in birth in a wealthy or aristocratic family. Бхагавад Гита 6.41.43 се казва, че хората, които са започнали без да довършат процеса на светознанието, но са положили искрени усилия да осъществят връзката си с Бога, получават възможността да се родят семейство на Шучи или Шримат. Шучи означава духовно изнесен брамана, а Шримат означава вайшия представител на търговското съсловие. So, just trying for spiritual life gives us eternal benefit. И само ако се опитваме да водим духовен живот, това ще ни даде вечна облага. But Srila Prabhupada writes, those who do not even make an attempt, who want to be covered by illusion, who are too materialistic and too attached to material enjoyment, must enter into the darkness region of hell. Но тези, които не полагат никакви усилия към този път, за тях ще се наложи да в следващия живот да се родят в места, където са много мрачни и са изпълнени с невежество. They are living hellish now and they're creating a next life, a hellish next life. Те живеят по адски начин в момента и се създават адски условия за бъдещите животи. But even those who fail in spiritual life, they also enjoy heavenly pleasures. They go to heaven, enjoy there and come back. Но дори тези, които се провалят в духовния живот, те отиват на райските планети, наслаждават се там и отново се връщат тук. So Srila Prabhupada's conclusion of mantra 3. И заключението на Шрила Прабхупад към мантра 3. The conclusion is that as human beings we are not simply meant for solving economic problems. И като човешки същества, нашата цел не е да решаваме само икономичните проблеми, but for solving the problems of material life. Но за да решим проблемите на материалния живот. So, after some time, след известно време, we die. Ние умираме. And leave this material existence. И напускаме това материално съществуване. It's a lost cause to try to solve the problems of material life. И това е изгубена кауза да се опитваме да решим проблемите на човешката цивилизация. Да. Yeah. If we work only on the material platform, problems become worse. Ако действаме само на материална платформа, проблемите ще стават все по-сериозни. So spiritual life is the best way to contribute to the solutions of all problems in the world. И всъщност духовният живот е най-добрият начин да допринесем за решаването на всякакъв вид материални проблеми. Thank you very much. Много ви благодаря. Any question? Някакви въпроси? Good.
Шрила Прабхупад Ки Джай. Сегодня с Бхакти Прабхупадой.